Имай това в предвид. Ако имаш храна на масата, дрехи на тялото си, покрив над главата си и място за спане, ти си по-богат от 75% от хората по света. Ако имате пари, които да харчите, когато поискате, без да се лишавате от нищо, и ако имате свободата да отидете където поискате и когато поискате, то вие сте сред първите 18% от най-богатите хора в света. Ако днес сте живи и здрави, не сте болни, то вие сте по-благословени от стотици, дори хиляди хора по света, които няма да доживеят до края на седмицата. И не на последно място, ако ти можеш да четеш и разбираш това, което четеш, ти си по-голям късметлия от над 3 милиарда души по света, които не виждат или не могат да четат изобщо. Животът не е да се оплакваш и да мрънкаш колко ти е трудно. Става дума да подредиш приоритетите си. Имаш хиляди причини да бъдеш щастлив.